Страхотни хора, днес ще играем на стила Брейнрод. Чакай да ви покажа по-руски над мен. Това съм аз. Това съм направил супер. Ето са. Това аз съм направил сега. Това ми е първия Брейнрод. Това ми е втория. Третия. Четвъртия. И петия. И имам ето танк костенурка и време за след. И ще отваряме лъки блокове. Така, оранго. Теглини, фотоглини. Хора, пишете на това. Да, ето това пишете. Какво е? Как се казва да знаете? Ето това. Знаете. Така. И в коментарите също пишете за този тук. Белия. И ето. Време е да отворим хора лъкибо. Първо да таковаме. Да го прибием. Удряме, отваряме, кони, бам, пчелваме. Кото и един капан. И остава само ей. Готово. Време след 3, 2, 1. Отваряме. Лъки блок. Хора не мога да отворя. Чакайте. 3, 2, 1. Три, две, едно. Хора, пишете в коментари, че това дали е хубаво. И време е за последните Брейнрод, които ще ви покажа. Първият е този. Който прави в секунда и е секрет. Втори също секрет. Това ви го показах.